Здравейте, това е Hotspot City TV. Как се казвате, момичета? Аз съм Джини. Аз съм Виктория. Коя песен си избрахте? Friends. И кого ще поздравиш с нея? Да поздравя всички наши приятели и 64-то цар Симеон Велики. Ти? Да, и аз така. И ти всичките? Да. Някой друг? Сестра ми Ани.